Следващият понеделник БСП ще внесе вота си на недоверие към правителството за сектор здравеопазване. Председателят на социалистите Корнелия Нинова обясни, че мотивите са готови и скоро ще бъдат представени. Този път обаче няма да се провеждат консултации за търсене на подкрепа от другите парламентарни партии, а ще има срещи с пациентски, лекарски и болнични организации. Тази седмица ще съсредоточим усилията си в тези срещи, ще изслушаме всички, ще представим нашата алтернатива на здравна реформа. Ще обсъдим мотивите в трите им части. Сегашно състояние на здравеопазването, предложение на ГЕРБ, предложение на БСП за алтернатива и едва след това ще внесем вота на недоверие в парламента. За случая с жестокото убийство на журналистката Виктория Маринова, социалистите настояха за бързото разкриване на престъплението. Те направиха и паралел с покушенията на журналисти в Словакия и Малта. Искаме действия от правителството и от съответните институции, разбира се, и за разкриване на мотивите и извършителите на това престъпление. Какво се случва в България след убийството на една българска журналистка? Още на втория ден от МВР казват, че е малко вероятно или по-малко вероятно нейното убийство да е свързано с нейната работа. За финал социалистите коментираха и решението на Общинския съвет във Варна, което позволи да бъде закупен нереализираният строеж на търговски център в града. Имотът е собственост на Георги Гергов. Нинова подчерта, че съветниците на БСП са гласували против това действие и организацията на партията в Пловдив сама трябва да реши дали ще има санкции за Гергов.